И здравейте, аз съм Grandmaster BG и сега с мен е The Wanted Gamer. И здравейте. Кажи здрасти. Да, здравейте, ще ме гледате, т.е. които не го гледате и казвай повече информация за чанела си. Ами, моят чанел ще е общо за не само за Minecraft, обаче и за други игри. Например, основно може би ще играем Minecraft, обаче ще играем Battlefield 4, Call of Duty Ghosts, League of Legends и други игри, които вие предложите. Пишете, коментирайте, абонирайте се и в най-скоро време ще почнем да качваме видеота. Също и аз да спомена, нали, може би ще виждате клипове с мене, нали ще кача с мене. И да, какво друго да кажем, утре ще качваш клип. Утре най-вероятно да. Окей. И да, сабскрайбайте, ако искате прийти, леквайте, без дизлайкове. Сабскрайбайте, все още малко трябва да му... Айде още малко, след това още малко и пак малко, да. Сабскрайбайте и се абонирайте. След тая, да. Ти вече ако искаш нещо казай. Ами това беше от нас, може да приключваме с първото ми клипче. Как си лигавия? Окей, ами да, значи това беше от нас. И ти вече трябваше да го завършиш, все пак е твой клип. Ами, довиждане, ако искате абонирайте се, но никога не дизлайквайте клиповете, които аз качвам. Да, Никога няма да бъдат безинтересни. Добре. И да, това беше от нас. Надявам се да ви заинтересувало, нали, това, което той каза, което ще прави. Все пак ще качвам доста интересни игри. И да, абонирайте се ако искате и очаквайте новия клип, който ще качи утре. И да, това беше от нас. Довиждане и до скоро. Чао!